направил да е така. Да се стъпил и да е странично, да не е... Нямам предвид за Бойко Борисов, нищо лошо не съм казал. Да. Ма го чакам, че го чакам аз цел ден да слага една пътека. Айде за вода. Аз даже, защото аз съм такси, аз работя като такси и си, като минавам с клиенти, има хора, които си гледат само в краката, не си повдигат главата така. И как и насоки викам, вижте сега каква красота, загледайте си тук, вижте сега тук някакъв екскурсовод. Много, много хубаво, много се радвам. Паека не може да се движи, но не е мъртъв. Тя снася едно яйце и от яйцето си издупа ларвата в усата и почва да яде паека. Не го изяжда изведнъж. Изяжда, примерно му изяжда единия крак, паека му умира. Изяжда му другия, после му изяжда част от белия, той няма бял дроб, му изяжда част от дихателните органи. И бавно и постепенно паека остава. Можем ли да ходим като калинки? Защото имаме само 4 крака. Калинката колко крака има? Около 6-8. 6. Калинките имат само по 6. Всички насекоми имат само по 6 крака. Опа! Имаме ли Вани? Врабче и кучето и врабче. Ау, Ники! I ball like a split end. I'm all like I've been in. I'm trying to put my bid in. Rip, ride, and trying to keep it all.
Казвам се Венци от 140 идеи. Намирам се в Враца и сме в съвсем в началото на проекта Зелени калкани. Тази сутрин е много студено, понеже сме в 5:30 тук, 6. Иначе е впечатляващо. Гледките тук са уникални и си заслужава всеки да дойде, ако не е идвал. Посланието във Враца, което искам да оставим с фасадата, която правим на училището Отец Паисий, е хората да се замислят и да се оглеждат, да ходят с по-отворени очи, да се оглеждат за природата и това, което ги заобикаля, и да оценяват всички обитатели и всички елементи в нея и колкото се може повече да ходят сред природата. Това ще ги зарежда много. И всички ще бъдат по-щастливи, надявам се. Тази вишка дали ще направим така да е разпъната, да оставим едва ли. Здрасти, Людмил съм аз от 140 идеи. В момента сме в Русенски лом и си слушаме авлиги и други пилета. Проектът за стената в Русе на строителния беше мой. В него се рисува морски орел, есетро риба, цига и общо взето не е конкретно за тях, ами като символ на природата, който аз видях тук в този район. Не успях да изпълня проекта, защото паднах на скелето, си контузих ръката и почивам. Но в Бургас ще се върна с пълна сила, ако успея да си мърдам ръката нормално. Ирония. Какво да правиш? Пазете се от скелета. Слушаме авлиги след това. Сега не се чуват, де. Сега се чуват пушки. Днеска впада и откриването на ловния сезон, заедно с приключването на нашия проект в Русе. В момента се чуват и пушкала. Отново ирония.
Аз съм Николай. Това е проектът Зелени Калкани и сме вече в 4-та седмица от нашето пътешествие. Намираме се в град Бургас, в двора или по-скоро на работната площадка на училище Братя Миладинови. Интересното тук е, че фасадата е по-скоро дълга, отколкото висока и със сигурност имаме победител по най-грапава мазилка. Въпреки че бяхме грундирали стената, тя успя да глътне в почти всичката предвидена боя. Чупиш четвъртия удължител. В един ден успяхме да пръснем 4-те удължителя, с които работим. Рисунката тук е свързана с огромното разнообразие от птици, живеещи в бургаските езера. Небезизвестен факт е, че много от тези видове са световно застрашени от изчезване, откъдето се роди името на стената Endangered Species. Казвам се Иво от 140 идеи и в момента сме в Благоевград, където рисуваме последната стена от проекта Зелени Калкани. Акцента на фасадата тук е основно незаконната сеч в региона и не само в този регион, но тук доста прави впечатление заради разни глупави интереси и съответно как се отразява на животните и растенията в планината. Предизвикателствата покрай тази стена, ако кажат, че всичко върви безпроблемно, няма да е самата истина. Отчасти скелето беше несигурно, от много зор слънчасах там 1-2 дена, бях в несвяст. И така, ама иначе всичко си е наред. Нещата се случват. Ефир съм. Добре, здравейте, аз съм Катрин Хрусанова от фондация ЗАО Борище. Зелени калкани е една идея в действие, която показва, че хората вярват в това, че нещата могат да се променят. И те могат да се променят около нас, в градската ни среда, когато
минем покрай една фасада и тя не е сива или обичайното бежево, ами е нарисувана. Нарисувана с багри, цветове, които говорят за проблемите, които са около нас, за нещата, които са важни и чрез методите на изкуството споделят какво трябва да направим и как трябва да застанем в една по-отговорна позиция.